Ай, правим го, майка му, старай прасе! Чай да викна за късмет. Портал след 5 или всеки момент. Шами, довлизайте там, колкото можем лето. Хайде до мелетата е. Да, 8 ярда, момчета, внимавайте горе. 5 секунди за втори портал. Внимавайте пред рака на 8 ярда. Хероизъм. Втори портал. Ние имаме един резервен хилър, няма проблем. Давай, Нелс. Това са е трети. Да, трети са 3. Та относен. Хилвайте Катерина Нюк. Нека чекам. Ето го портава. Влизам. Yep. Ще излезете в кръга. Танцвам след 3, 2, 1. Ти познам, че ние си нагоре? Ами, е, къде седиш там? Те, Лазаре. Ими тюмен. Поли. Внимайте горе с дебъфите. Ще рескаш ли? Да, да. Ще имам демон, бе, хора. Долу съм, Батман, че долу. Махам се тогава с таковете, пазят се мелет. Сега... Напале го с тия, които могат чистят, като ви дойде момента, не чистите. Това са Ретрадина, Рога, Мейджове. Оставате да го бият. Аз ще влеза на тоя портал, че съм на 7 стак. Внимавайте хората, които влезнаха в първите портали. Хора, разбрахме се за предни и задни крака. Жоро, таунтвай го, за да мога да взема портал. Взимам, айде. Кил. Кил на две лоти. Как резист? Втората група се спредва. Дето бях. Зей го. Гледайте дебъфите, гледайте дебъфите. Рейд хил при дракона, рейд хил. Шаме дълко можеш, дигай се. Не мога. Изпълнете му. Лошо. Завърте се много кофти. Добре, така го дръж. Просто така го дръж. Горе ма, Дина. Така, гледайте дебъфите, какво може влизи. Три шпини нещо. Колко е вътре демона? 30. 22. Демона 27. Не, бием, бием демона, демона токати. И на дракона токати. Таунфън. Много стакове сте, рънбеви имаш. Стак хай. Яс. Хилс, хилс и лота. Демона на 17. Хил. Бием равномерно всичките, дайте токати. Катерина да го взима като бой. Добре. Катерината танква бос хил. 10% демон. Давайте токати. Първе, шибен портал. Кулдауни, танковете. Къс, да. Ще си кулдауни, нюк. Дайте дракончето, нюк. Не дайте да влизате повече. Не холи, зими, холи. Само от дракона, токати. Пимо. Демона е умрял. Демона е мъртъв, само дракона остана. Само от дракона, никакви портали. Никакви портали от дракона. Комбо треска. Аз ще го танк. Още 5-4%. Газ. Умира, давайте, пичове. Умира. То умира на 1,5 нюк. Още 1%. Айде, пичове. Айде, бе.
За млеба! Айде го за млеба, бе! Еее, да го иба! Еее, гъза бе, майна! Имбите! Най-накрая, бе, паси, майка. Точно на време влезнах, ево! Еписи, шайни! Да не си забравяйте баджовете, момчето. Баджовете.